Чувстваш ли се постоянно уморен и напрегнат? Знаеш ли, че храната може да е причината? Стресът ти влияе негативно върху целия организъм, но правилните храни могат да помогнат. Хроничният стрес има значително влияние върху метаболизма, хормоните и нервната система. Той може да доведе до повишено производство на кортизол, промени в нивата на инсулина, възпалителни процеси и нарушения в храносмилането. От това видео ще разбереш как храненето играе ключова роля за справяне с стреса и кои храни трябва да бъдат избягвани с цел намаляване вредното влияние на стреса. Как стресът влияе на хранителните навици? 1. Повишен апетит за висококалорични храни. След дълъг работен ден ти се хапва шоколад или нещо мазно. Това не е случайно. Кортизолът кара тялото да жадува точно тези храни. Той увеличава желанието за въглехидрати и мазнини, особено преработени и сладки храни. Това води до натрупване на висцерални мазнини и повишен риск от инсулинова резистентност. 2. Нарушение в храносмилателната система. Стресът може да доведе до синдром на раздразненото черво, гастрит и рефлукс. Намалява производството на храносмилателни ензими, което затруднява усвояването на хранителните вещества. 3. Влияние върху нивата на глюкоза и инсулин. Хроничният стрес може да доведе до повишени нива на кръвната захар и риск от диабет тип 2. Храни, които подпомагат справянето с стреса са: 1. Богати на магнезий храни. Такива са спанак, кейл, авокадо, ядки, бадеми, орехи, тъмен шоколад с минимум 85% какао. Магнезият намалява възбудимостта на нервната система и подпомага мускулната релаксация. 2. Омега-3 масни киселини. Съдържат се в сьомга, скумрия, ленено семе, орехи, чия. Омега-3 масните киселини намаляват възпалението и подобряват функцията на мозъка. 3. Храни, богати на витамини от група В. Тези витамини се съдържат в яйцата, пълнозърнестите храни, бобовите растения, месото. Витамините В6 и В12 подпомагат синтеза на невротрансмитери като серотонин и допамин. 4. Консумирай пробиотични храни, като кисело мляко, кефир, ферментирали зеленчуци, кимчи, кисело зеле. Здравата чревна флора е свързана с по-ниски нива на тревожност и по-добро настроение. 5. Богати на триптофан храни за справяне с стреса. Пуешко месо, банани, тиквени семки, млечни продукти. Триптофанът е аминокиселина, която подпомага производството на серотонин, хормонът на щастието. 6. Антиоксиданти срещу оксидативния стрес. Можеш да си ги набавиш от боровинки, ягоди, зелен чай, куркума. Антиоксидантите неутрализират свободните радикали, които се увеличават при стрес. Храни, които трябва да се избягват при стрес. Преработени захари и рафинирани въглехидрати. Повишават кръвната захар рязко
което води до енергийни сривове и повишен стрес. Намали приема на кофеин и енергийни напитки. Те стимулират надбъбречните жлези, повишавайки нивата на кортизол. Алкохол. Временно намалява тревожността, но дългосрочно нарушава съня и влошава депресията. Ограничи преработените и пържените храни. Богати са на трансмазнини, които увеличават възпалението и влияят негативно на нервната система. Изкуствените подсладители, като аспартам и захарин, могат да повлияят негативно на чревната микрофлора и производството на невротрансмитери. Следващия път, когато се почувстваш стресиран, избери парче тъмен шоколад вместо захарна бомба. Помни, че храненето играе ключова роля в справянето с хроничния стрес. Докато някои храни подпомагат нервната система и регулират стресовите хормони, други могат да влошат състоянието и да доведат до хормонални нарушения. Балансираното хранене, богато на антиоксиданти, омега-3 масни киселини и витамини от група Б, е ефективен начин за намаляване на стреса и неговите дългосрочни последици върху организма. Здравето ти е в твоите ръце. Ако искаш още полезни съвети, натисни бутона за абонамент.